Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Здравейте, приятели! Днес ще говорим за училището на душата, за земното училище, което тя трябва да посещава при всяко нейно поредно прераждане. Ние казахме, че нашата безсмъртна душа има нужда от опит, който да бъде при земни условия. По тази причина, за всеки един от нас като душа е изготвен Божественият план и всеки един от нас слиза в поредното си земно прераждане, за да може да отнесе от тук опита, който неговата душа, пребивавайки в човешко тяло, е събрала. Ние казахме, че земята е опитно поле, в което душите слизат, за да проявят най-добрите си божествени качества. Земята прилича на куклен дом, човешките същества са куклите, образно казано, и душата слиза горе от отвъдното, за да заеме поредното кукленско тяло, в кавички казано, и да приеме съдбата си в този живот. Земята е специално оборудвана, в кавички, за нашите души, за да могат те да пребивават по-лесно, за да могат да преодоляват изпитанията, които са им заложени, и за да могат да проявят божествената си същност. Но не винаги се получава така. Душата слиза с затворено съзнание и забравя какъв е божественият план. Тя трябва да учи тук на земята много уроци, които са важни по-нататък за опита, който тя ще отнесе със себе си. Тя трябва да хармонизира кармични взаимоотношения. Тя трябва да се помири с враговете си от предишни животи. Тя трябва да помогне любовта, божествената любов, тук на земята да възтържествува. Този глобален план на нашата душа, за съжаление, не винаги е лесно осъществим. Понякога с душата заедно в конкретното й прераждане слизат помощници в лицето на други души и те й помагат да осъществи плана си. Често пъти, когато периодът е тежък, за земята говорим, много души слизат заедно с една обща мисия. Те се прераждат с една единствена цел – да пробудят доброто у хората, да помогнат любовта тук на земята да възтържествува, да проведат Божията воля за всички човешки същества тук на земята. Периодът в момента на земята е много тежък. Това го виждаме не само по природните катаклизми. Това го виждаме не само чрез вирусите, които са пуснати. Това го виждаме чрез взаимоотношенията, които хората имат помежду си. Наблюдаваме злини, които се правят от едни хора на други. Наблюдаваме геноцид от едни народи по отношение на други.
наблюдаваме прояви на омраза, на расизъм, на толкова много нелюбов, продуцирани от човека към човека. По тази причина днес в наше време има много души, които са помощници на Бога, така да ги нарека. Има много хора като мен, които са инструменти в ръцете на Бог. И нашата обща мисия е днес ние с всички възможни сили и средства по нашия начин да помогнем божествената любов да възтържествува, да помогнем на хората и на света да станат по-добри като вътрешна същност, да си помагат да преодоляват конфликтите, които изкуствено са създадени от други хора, за да бъде изтребен, така да го кажа грубо, човешкия род. Стараем се да проявяваме най-доброто от себе си като човешки същества и се надяваме нашата мисия тук на земята като хора да бъде успешна. Земното ни училище в момента предполага сблъскване с ситуации, които горе в нашия план на душите ни не са обозначени. Тоест, в усилни времена, като днешното, ние сме поставени пред свършен факт и ние трябва да проявим силата на душата си, качествата й, божествената й същност, за да обединим хората в доброто, за да не позволим светът да бъде унищожен, за да позволим на човешките същества да си подадат ръце, да отворят душите и сърцата си, за да може доброто в световен план да просъществува. Ние сме в ерата на Водолея. За ерата на Водолея говори още учителят Дънов. Той поставя нейното начало. В ерата на Водолея светът се отваря по друг начин. Душите се пробуждат в нашите човешки тела. Те се стремят към единение с другите души, слезли тук на земята. Връзката на нашите души с отвъдното става все по-силна. Ние я усещаме вътре в себе си. И живеейки в размирни времена, стараейки се да избегнем конфликтите както в човешкото си битие, така и в световен план, ние вярваме, че новото време ще донесе нови ценности, ще донесе божественото, защото ерата на Водолея, това е ера на любовта, ера на свободата, ера на новите комуникации, ерата, в която нашите души ще се пробудят до толкова, че ще могат да имат непрекъсната права и обратна връзка с отвъдното. И по този начин те ще помогнат с действията си и на другите хора да не допускат злото в живота си и в света. Нека да бъдем отворени за новото време. Нека да позволим Божествения благодат чрез това време да се изсипе за нас. Нека да бъдем отговорни и нека да работим
за нашето бъдеще, което е бъдеще не само на човечеството, което е бъдеще не само на земята, но и на самите нас като души. Ние ще говорим в отделно видео за ерата на Водолея, за това, което тя пробужда у всички нас, като човешки същества и като души, за онова, което Бог е измислил за човешкия род, за начина, по който човешкия род ще започне да се докосва до отвъдното. Благодаря ви, че днес бяхте с мен. Нека в нашето земно училище нашите души да се радват на бита и на делника, да се радват, че са тук и сега на земята, да приемат с любов всичките тези изпитания, през които преминават, да погледнат по-философски на онова, което им се случва и да знаят, че нашето тяло тук на земята е само дреха, която един ден ние ще съблечем, преди да се върнем в нашия вечен дом отвъдното. Благодаря ви и до нови срещи с следващото видео.